И сега отиваме към Русе, където нашият репортер Андрей Кючуков вече се вледени. Той е в ледения парк с парзалка и насред коледната украса, които вече са факт в центъра на Русе. Време си е, за да се радват по-дълго време русенци на доброто настроение и на Коледа, на предколедното всъщност, на предколедния дух. Какви забавления там могат да бъдат намерени? И освен ледената парзалка, сега ще ни каже и самият Андрей, който, вярвам, се е вмъкнал в едни кънки и ще се плъзне по леда днес и ще отсрами колегата си от БНТ Русе, Тео, който отказва да се качи на каквото и да било. Андрей. Здравейте, какво ли не прави човек за живото предаване? Да. Вмъкнах се в едни кънки. Няма много да се парзалям, за да остана цял до края на включването. Намираме се точно в епицентъра на един своеобразен цветен лъч, който все по-упорито пробива сивото ни така работно ежедневие в центъра на Русе. Този цветен лъч се нарича именно Леден парк с коледна украса, с една парзалка, любимото, превърнало се наистина в любимо забавление на русенци. Тук до мен е и управителят на общински пазари, който стопанисва това съоръжение и го прави все по-атрактивно. Кунчо Кунчев. Господин Кунчев, разкажете ни повече за самия парк, какви атракции, какви забавления за малки и големи предлага той. Да, общински пазари за четвърта поредна година разполага тук ледената парзалка. Като всяка година, наистина, както казахте, се стараем все повече и повече неща да намират тук русенци. Тази година, освен цялото осветление, всичко, което нали, включва парзалката с коледната украса, сме включили да имаме един коледен базар. Като цялото сме го нарекли Леден парк. Тук може хората да намерят скара, греяно вино. Сега днеска видях 4 вида греяно вино има само. Тук само да добавя, пробвахме от едното греяно вино така, за да добием и повече смелост. Аз да добия повече смелост, главно да се кача на кънките. Наистина са добри вината тук, и пиперливи, и сладки. Но най-вече нещата, които сме събрали тук, са за в полза на децата и децата да се изкарат добре времето, което са отделили да дойдат при нас. Има много атракциони, сладки изкушения, понички, гофрети, палачинки, захарни изделия доста. Има и коледни чорапки и други такива дрехи за обличане с коледна тематика. Постарали сме се наистина да има всичко и родителите да изкарат добре времето, когато чакат децата си да се парзалят. Сесиите са по един час. До кога ще бъде тук ледената парзалка? Ледената парзалка традиционно в Русе стопанисваме до средата на януари, т.е. до около 14-15 януари ще бъде ледената парзалка. След това интересът спада и затова няма смисъл и няма икономическа изгода тя да бъде тук. Какво показва интереса? Споменахте това през годините. Така видимо е, че той се качва. Какви са така числата ориентировъчно, ако не 100% точно? Около 20 000 билета продаваме на сезон за парзаляне тук на ледената парзалка, като това, което наблюдавам за последните 4 години, първата година имаше много хора, които не можеха да карат кънки, не умееха, нямаха дори собствени кънки. Сега има една култура, която вече хората си купиха даже дори и собствени кънки, идват, вземат все повече абонаментни карти, които при нас са изключително изгодни. В цялата страна билети си за ледената парзалка, тук са най-ниски, а абонаментните карти излизат по 6 лева за една сесия парзаляне, което наистина е много, много изгодно и наистина има една такава култура, хората чакат с нетърпение тая парзалка. Само да припомня, че в Русе е била една от първите ледени парзалки в времето. Какво предлага програмата да маркираме с по няколко изречения през идния месец, дори повече от месец? Да, традиционно при нас програмата е ориентирана наистина само към децата. През следващия месец, всяка събота тук ще има приказни герои, които ще се снимат с децата, ще карат кънки с тях, ще ги учат дори да карат кънки. Тук организираме
Дядо Коледа да подарява подаръци на 25 декември. Всички родители, които искат Дядо Коледа да подари подарък тук на парзалката, носят подаръците предварително и се снимат с Дядо Коледа и Снежанка. За целта видяхме и една пощенска кутия, която приема вече писмата към Дядо Коледа. Да, това е оригинална пощенска кутия от Български пощ. Само сме я променили в коледно облекло. Децата, които имат желание към Дядо Коледа, пускат писмата си тук. Ако има обратна връзка, обратен адрес, ще им отговорим на всички деца, които са пуснали тук желанията си и ще им отговорим. Така че надяваме се наистина парзалката да бъде привлекателно място за всички тук. Ами благодаря ви. Разбрахте, в центъра на Русе, Ларгото пред операта, ви очаква този наистина цветен лъч. Тази ледена парзалка готова да приеме всеки и около нея, който иска да се забавлява с традиционния коледен дух. Андрей, това ли е? Дай. Да. Направи едно плъзване така към центъра. Няма да го направи, ще го е страх. А, към центъра? Не, не. Не, не, не. Добре, да хвани се за това, там леко тази мога пандичка. Да покажа, че се плъзгам. Раздвижи напред-назад, раздвижи. Цак, цак, цак. Размини краката. Ох, само обичам ви. Само ще помоля господин Кунчев да асистира с микрофона. Ето, така мога да се разходя. Оценявам, Андрей, благодаря ти за този финал.